Деца изработваха керамични икони в специално ателие, което организира Националния исторически музей. Инициативата е на етнографския отдел към музея. Материалите, инструментите и моделите бяха осигурени от организаторите. Участниците научиха значението на иконите и се запознаха с техниката на тяхното изработване. Това е една дълбока така история, свързана с релефното изобразяване на нашите апостоли, светци. При нас иконата е върху тази плоскост, върху дъска изработена, иконописвана, докато керамичните икони са носени по всяко време, без оплаха от мокрене, от разваляне, разрушаване. Те са тематични, различни са по структура и по сложност на изпълнението. За децата не е трудно, защото проявяват интерес, имат интерес към това. Боравенето с пластичния материал глина. Поучително е, защото такъв период никой не е от нас реално усетил, а само по тези материали, които ние ги виждаме или ги изваждаме от земята.